Как си, как, какво ти е състоянието в момента? Еми, не знам точно какво ми е състоянието. Имам 7 шева на главата и така. Просто ритнаме в главата, вие видяхте. Шити, да? Да, 7 шева. Ще можеш да се оправиш за матч с ЦСКА или? Еми, не знам. Надявам се, но трудно ще е. Трудно. Мога просто да мога да взема, защото болиме кохата. Да, няма проблем.